Детските школи по изобразително изкуство стимулират творчеството на децата, като най-добрите рисунки се изпращат за участие в национални и международни конкурси. По принцип от чуждестранни конкурси никога не се връщат рисунки, независимо дали са наградени или не. Българските лично аз се опитвам, поне тези, които не са отличени, да бъдат върнати, защото смятам, че така живота им спира до там, а те биха могли да бъдат представени на друго място. През 2007 Марина Светославова изпраща своя рисунка за участие в конкурса "Винаги зелено, винаги синьо", организиран от Градската галерия в полския град Торун. Картината обаче не попада сред оценените. 3 години по-късно вижда рисунката си на опаковка на бебешки пелени. Това е моята рисунка. Отидох в магазина и с една приятелка и пред мен виждам моята рисунка на тази марка. И много се изненадах и това беше върха за мен. Щастлива ли беше, че виждаш рисунката си на нещо, което се продава в магазина? Да, много щастлива, дори не знам как да ви го опиша, толкова бях щастлива. Беше на конкурс и случайно попадна на тези бебешки памперси. За участие в полския конкурс от ателие "Приказен свят" изпращат рисунки на няколко деца. Рисунката на Марина беше изпратена, но не беше явно попаднала сред колекцията на тази изложба. И аз също се изненадах, когато тя ми каза, че я вижда на подобен пакет. Ние сме съгласни с условията, те да я използват, да я публикуват, но не знам дали това би трябвало да става с комерциална цел. В целия казус се е намесило трето лице, което е въпросната фирма, производителка на памперси. Това лице е взаимствало по някакъв начин, според мен незаконосъобразно, рисунката на детето. От тази гледна точка, може би, тази фирма дължи авторско право на обезщетение на детето като цяло. Според юристите, казусът с рисунката не може да се пречупва само през българското законодателство, защото компанията, която я е използвала, е в друга страна. Но и Полша, и България членуват в Организацията за защита на авторското право. Според българския закон, Марина може да получи обезщетение от 1000 до 100 000 лева. Но тъй като рисунката е използвана върху стока, тя може да претендира и за по-голяма сума, в която да бъде отразен търговския оборот от продажбата й.